Добър ден, хора. Опа, леко. Така това искам да е формативно клипче, затова реших да играя на една моя любима игра, наречена MTV Freeride. И искам да ви кажа, че спирам да снимам. Така както знаете, почваме Даско. И просто няма да имам време да рендам клиповете, с слаб компютър съм и просто няма какво да се направим. Това е живота. Ще започна да снимам лятото. Да, лятото ще почна да снимам. И както виждате, в момента ми пада фокус, защото играта е мега тежка. Къде тежка, няколко мегабайта, само че е за доста по-силен RAM. Рамът ми на този компютър е минимален. Трябва да си... чува съм, че си инсталират RAM. Чува да си инсталират RAM. Ама... не знам точно това, дали си инсталирам RAM. Да си купам нов компютър. Това ще си купам нов компютър. Това хората, това клипче искам да ви кажа, че спирам